Квартал с гради и пещи е разкрит при проучванията на крепостта къстрици край Варна. Късно античната и средновековна крепост се намира в местността Евксиноград. Разкопките продължават 30 дни и са финансирани с 15 000 лева от Министерството на културата. Екип от деветима специалисти е открил запазени сгради с 2 и 3 помещения, както и сбитови и производствени пещи, които оформят квартал, разположен до крепостната стена. Стените на сградите са широки около метър и с височина от 2 метра. Разкрито е още стълбището на. Крепостната стена, която води към портата. Работата по обекта ще продължи още 5 дни.